Здравейте, уважаеми зрители на единствената здравна телевизия Код Хелт. Ако и вие смятате, че пътешествието е универсалния имуностимулатор, останете с мен Магдалена Гигова и с предаването за пътуване Дромомания. Свети Франциск е казал, че светът е книга и който не пътува, чете само една страница. Да разлистим атласа тогава! Признавам си, че преди да се запознае с Теодора Игнатова, имах някаква смътна представа, че държавите Конго са две. Едната е Република Конго с столица Бразавил, а другата е Демократична Република Конго с столица Киншаса. Е Теодора Игнатова, която ми е гостенка в студиото, е почетен консул на България във второто Конго. За него прочетох, че това е най-голямата франкофонска държава в света и че населението е едно от най-бедните, но самата страна притежава природни богатства за над 24 трилиона долара. Какво е да живееш толкова години в Конго, Теодора? Здравей, Маги! Здрасти. Благодаря първо и поздравления и на добър час на вашето предаване, тъй като за първи гостувам. Няма да е последен, защото надявам много пътуваш. Се да, имам, да, много истории да ви разкажа. Конго, Демократична република Конго, DRC, както го наричат, или всъщност, може би в България е познато за някои хора като Заир, което е старото название на тази държава, наистина е една от най-големите на практика и като население, и като територия държави в света. Столицата на тази държава е Киншаса. И в България някога за нас беше позната също така с нейния дългогодишен лидер Мобуту Сесе Кесеко, който е бил и при нас на посещение с една много атрактивна леопардова шапка, предполагам, някои по-възрастни си спомнят. Да, наистина си права, че това е държава с огромни ресурси, специално залежите на тази държава, едни от най-големите залежи в света на мед, кобалт. Ние обичаме да казваме там, че има цялата таблица на Менделеев на практика, ако погледнем минно-геоложкото и богатство. Същевременно екваториалните гори, които поддържат баланса също, както амазонските, климатичният ни баланс в света също се намира там в по-голямата си част. Какво да кажа също, водните ресурси. През тази държава минава река, която на практика може да съперничи на Нил и Амазонка, Конго Ривър, и по която има толкова много вецове, изградени някога от белгийците, тъй като Конго е бивша белгийска колония. И производството на електроенергия в тази държава е достатъчно да покрие нуждите на цяла Африка, дори на част от Европа, което те и правят, както мога да потвърдя, независимо от факта, че сами нямат електричество, но това е лошата инфраструктура вече в държавата. Така му щях да попитам, защо при толкова много блага, изсипани от Господ там, населението е едно от най-бедните в света? Това е, може би, дълъг и политико-икономически въпрос, който не бих искала в никакъв случай да дискутираме. Населението е много необразовано. Аз смятам, че един от проблемите на тази държава е липсата на образование. И все повече, как да кажа, търсят нови училища, създаването на някаква по-добра образователна система, но като цяло това е невъзможно. Няма пътища, но нека да разказваме по-любопитни факти, които могат да харесат и на зрителите. Ами, разкажи за племената, които живеят там, защото аз четох книга от един португалец, който е живял там. Тя е издадена на български и той казва, например, че в племето се смята, че има женска работа и мъжка работа. И това не дай си Боже мъжа да свърши нещо женско, нали, страшна обида. И понеже жените ходят много далече да носят вода и съседните племена ги убиват, изнасилват и той им казал, добре де, защо не ходите с жените за вода, за да ги защитавате? И те казали, как ще ходим с жените за вода? Ми това е страшно унижение. Такава ли е психиката? Ами, за тези племена не знам, но всъщност мога да разказвам и аз любопитни факти за племената. Като цяло там има над 300 племена и много от тях са неоткрити, неизследвани.
поради горите и територията, която е на тази страна. Интересното, както факт ще го разкажа, тъй като съм почетен консул на България там, в момента, в който един вид получих акредитацията си и, да кажем така, официалният документ от президента, на който беше написано, той изглежда като диплома, да го нареча при нас, на който беше написано, че аз имам тези правомощия и кои са всички видове институции, които един вид да приемат тези видове правомощия. Бяха изредени видовете институции и накрая беше написано и племенните вождове. Което за мен, въпреки че имах някакъв опит и живеех там, естествено, нали, по толкова официален начин да видя, че президента и администрацията поддържат племенните вождове, беше така първият шок. След което при отваряне на самото, как да кажа, консулство и официалното му откриване, ми беше препоръчено вече и от местната власт да поканя и прилежащите наблизо племенни вождове, които бяха три. Нали, тоест, аз за втори път се сблъсках, нали, в пряк контакт с този термин и племенните вождове. Това е някаква институция. Покажи, да, моля ти се снимката на един племенен вожд. Аз предполагам, че след това може и по-отблизо, за да ви разкажа. Този мил господин е всъщност инженер, който е работен в държавната минна компания. И то на доста ръководни постове, учил в Белгия и така нататък. И той дойде при мен, абсолютно официално облечен, с костюм, много добре възпитан, много хубаво говорещ френски, естествено френски е официалният език в тази държава. Но, както се вижда и на снимката, виждате какво нещо има като атрибути. Той така ли се появи на откриването на консулство? Не, с костюм и тези атрибути. И аз имах така дълъг личен разговор с него, който беше много интересен и много исках да имам така цялата негова история и въобще какво означават племенните вождове. Не се избират по наследство и обхващат различни територии, явно които са териториите на съответните племена в района. Когато някой умре, те избират следващ, нещо сънуват, имат някакви видове ритуали, но на практика властта на този човек е толкова силна, че е по-голяма, отколкото е реално административната и въобще легалната власт в държавата, тъй като при тях тези родовите връзки са много по-силни, отколкото ние може да си представим. Нали? Това е може би до някъде и поради това, което говорим, темата с образованието. Но беше много интересно въобще как се е случило и как човек, както казвам, който е инженер, образован навън, в един момент в своето село е бил избран за една много голяма територия, на практика за цяла област, като племенен вожд. А той ли въздава правосъдие, когато някой наруши закона? Да, когато... А не. Той по-скоро решава някакви местни неща, конфликти, проблеми, които възникват, може да съветва. Не мога да го приравня към нищо, което съществува при нас, защото ние просто нямаме такъв тип въобще статук, може би отдавна отминал, но своего рода някакъв старейшина. Мен ми беше много любопитно, понеже при тях е доста развито хоровото изкуство. Това може би е някаква форма да се образоват, защото за да можеш да пееш, все пак трябва да имаш някакво образование. И от филмчето, което ми беше пратила преди, съм извадила, ти си научила конгуанците да рецитират Ботев и да пеят лалели си, зюмбюли си и полегнала ето Дора, което много хубаво го пеят. Жихе той жихе, та на Балкана. Потънал в Келди, лечих бушка. Инак с Далброка, на Гварди Радна. Юнак с Ремуадос и в Силам. И в силам чулка. Смея да кажа нещо друго, те пеят по слух. Тоест, не им е необходимо определено образование, за да могат да пеят. Рецитират много добре. Те са изключително надарени хора, според мен. Много интересни като личности. Намирам, че са много добри хора. Много чисти, с много силно отношение като цяло към изкуството. И винаги казвах, всъщност там направих сблъсък между българската музика и между де-факто нашия фолклорна практика и тях. И видях те как го възприеха радушно и чисто. И смятам, че точно такава, как да кажа, нация и народ, които по никакъв начин не
не са обременени, те нямат никаква връзка с да знаят кой е Моцарт или да са чували, нали, различните видове музики, да имат такава образованост, просто колко, как да кажа, така базово реагират. Как реагираха на нашата гайда, защото за откриването на консулството ти беше поканила Валя Балканска и Петю Гайдаря, Петър Янев. И как реагираха на типичната българска музика? За мен това беше много така чувствителна тема, така до сълзи, защото всички скочиха и имаха така овации. Ние в България не реагираме така, може би защото все пак очакваме, че когато сме на някакви мероприятия сме по-тихи, по-спокойни, сприемаме просто позитивно или с ръкопляскания. А при тях беше малко като на футболен матч, нали, така ако мога да го приравня тяхната реакция. Когато засвири гайдата, беше така първия залп и след това, когато Валя Балканска запя, беше вторият, нали, което... Естествено, като чувство е неописуемо. Ти си ми казвала, че министърката на културата на Конго е българска възпитаничка. Това беше, да, в този период също много интересна история, с която се сблъсках. Съвсем неочаквано, когато консулството започна да функционира в град Любомбаши. Те имат едно министерство, което е много смесено на културата, спорта, образованието, младеща и така нататък. И тази дама тогава ме потърси и изпрати ми имейл и каза: знаете ли, всъщност аз това, което съм днес и образованието, което имам, го дължа на българска учителка. Тя е била дете, което родителите са изпратили от провинцията при чичо си в по-големият град, за да учи в училище, и там имал преподавател българска учителка. Това са 70-те години, когато нашата страна има обмен с Демократична република Конго, тогава Заир, в подкрепа на образователна система, развитието с студенти са били техни при нас, и тази дама е била учител по френски в тяхно училище и започнала да й помага. Била е нейна учителка, но също започнала извън часовете да я вижда как седи сама като дете. Някъде си пишела домашните и след което веднъж и казвам: искаш да дойдеш вкъщи и да започна да ти помагам. И момичето, тъй като живеело при някакви роднини, така много тежко, започна все повече да остава. И как тя я взела една събота и неделя, завела при нейните родители в провинцията и попитала: може ли, без да я осиновявам естествено, просто тя да остане при мен, да живее при мен, да завърши училище, нали, аз ще я издържам. И доколкото разбрах, дори е помогнал и финансово в последствие за нейното обучение в Белгия, където тя е учила. Тази дама, българската учителка, поне до преди няколко години имахме контакт, беше на 90 години и живееше на Витушка и все още поддържаха заедно контакт от време на време по телефон, изпращаха си подаръци. Просто много мила история. Дано да е жива и здрава жената. Ти си живяла един живот в Конго, който е малко като по книгите, примерно като отвъд Африка, колониален стил, грижиш се за една плантация, като бизнес дама сигурно си я управлявала, както се управлява корпорация, примерно. Да, аз винаги казвах, че въпреки че не ходя на работа, самия начин на живот там с толкова поддържащ и хора, видовете услуги, поради големите къщи, градините, въобще стандарта на живота и начинът изглежда много колониално, много неадекватно за нас в Европа, и все едно менажирате постоянно, как да кажа така, изключително голямо предприятие, когато просто имате една къща. Интересното е, което исках да разкажа, че там стандарта на живот на хората, както те казват, на белите, въпреки че звучи доста расистично, е много различен от местните хора. И не само стандарта на живот, бита и въобще начина, по който разсъждавате, различен. И аз винаги показвах такива интересни кадри от това, което може да срещнете по улиците. Например, всички използват да готвят на огън, който се пали с дървени въглища, които те събират в гората. Има хора, които отиват да събират тези въглища и ги събират в едни огромни чували с размери така почти човешки бой, ако мога да кажа. Товарят ги на колело и бутат колелото около 10-15 км с този огромен, с такива размери нечувани чувал с въглища, след което ги продават, например, за $5. С тези въглища се пали огня, на който се готви, като това е обикновено нещо от рода на един така метален съд.
в който те готвят така наречената популярна храна за тях, нарича се букари. Букарито прилича на нашия качамак. И всъщност е брашно, което се бърка с вода. Не се изварява така добре, както ние сме свикнали да е подготвен качамака. Типичното и не е толкова позитивно, че едат веднъж на ден. Наистина са много бедни и обикновено това е основната храна. Имат различни видове треви, които приличат при нас на спанак, лапа, това, което ние имаме и които също приготвят така леко за парени. Ако имат някаква мазнина, от палмите събират, то е нещо като масло, необработено, което също използват и общо взето това е основната им храна. Е, при тая раздираща бедност, как реагира един човек, който идва от корпоративния свят и общо взето, да речем, в последните 10 години е живял много охолно? Ами, ние никога не сме възпитани по този начин. Когато отидох за първи път на гости, където трябваше да остана няколко дни и си събух обувките, както ние сме свикнали да си оставим все пак някъде обувките. И след малко излезнах и те бяха изчезнали. И аз не попитах никой нищо, така само погледах какво означава това нещо. След което, след около час-два, си ги намерих обратно там на място. И бяха изключително почистени, дори така подметките, всичко. Тоест разбрах, че тихо мълком се върши някаква такава работа и така функционира всичко. Но всички точно тези хора, които виждате и с които се среща ежедневно, не може да не попитате как живеете, какво става и да говорите някакви неща с тях. И така разбрах, че всъщност те имат по 10 деца, непрекъснато се разболяват или се случват някакви инциденти и човек естествено не може да остане безучастен, започва да помага, да дава някакви неща, да дарява. Аз съм донесла, за да покажа, например... Да, ти тогава създаваш фондацията Докосни щастието, защото пък бедността и нещастието те докосва до такава степен, че решаваш да помогнеш. Ами аз помагах така и така постоянно, просто реших да се опитам да го направя малко по-организирано, за да не бъде хаотично, ако може да следва някакъв план. Но идеята на тези снимки, които исках да покажа, тъй като ги имам в себе си, точно тази съм я снимала аз с телефона тогава и това дете спи по време на час, защото е гладно. Всъщност от недохранването това е един от проблемите. Спят много и много от нещата, които на практика правех там, бяха свързани с деца и с образованието и с здравната им система. Може би сега... Такава има ли изобщо? Не, точно това исках да кажа, че може би в контекст и на ситуацията в България в момента и въобще цялата световна ситуация и с пандемията, живях, как да кажа, 10 години нещо много подобно това, което живеем тук в момента. Ние живеехме зад довари, малко контактувахме, помежду си внимавахме, имахме предвид, че всеки там може да бъде болен от всичко. Аз самата съм била болна безброй пъти, наистина си спомням колко пъти от малария. И знам наистина колко лошо може да бъде и колко са проблемите в здравната система. И човек свиква и не е толкова страшно да се пази, а непрекъснато да си мие ръцете. Е, маски не носехме, слава Богу. Но пък всички плодове и зеленчуци трябваше да ги киснем в вода с хлор или във вода с много оцет и след това да ги изплакваме с минерална вода, защото на практика водата, която е през канализацията, не е чиста, е пълна с бактерии и стомашно-чревни, и холера и така неща. Това са болести, които бяха ежедневни. Тоест, не е толкова голям проблем. Знам, че, как да кажа, всички се оплакват от мерките с пандемията, но не е толкова страшно да спазваме такива неща. Там съм видяла много сериозни болести и все пак хората живеят и са позитивни. Доколкото си спомням, ти беше така дарител на едно училище, което се поддържа от мисионер. И той е казвал, ами, значи Господ е добър, все някога ще даде нещо, пък ако не даде, ще разпуснем училището. Да, това е също такава за мен шокиращи неща. Ние сме свикнали да живеем в някакво, как да кажа, всичко да ни е плановано, да знаем кога ще бъдем на почивка, кога как ще работим. Затова казвам, пандемията ни отучи на доста от тези неща. Но там също с моят цивилизован мозък, така се сблъсках с точно такъв тип състояние. На френски на този
човек, всички му казваха папа, един вид и като църковно обещение, но като и баща наистина. И един такъв дребен със ухрен човечец, който гледаше около 60 деца, които бяха сираци, т.е. и сиропиталище, и училище. И аз непрекъснато се ангажирах какво те ще ядат, и училището, и как ще функционира, и чувствах такава отговорност да се планува нещо. Казах, добре, и как ще бъдете утре или след месец? И той казваше, с Божията помощ. И аз никога не можех да го разбера това нещо. Накрая на нашия разговор ти спомена в начало природните богатства, но аз съм чувала, че има и много диаманти и други скъпоценни камъни в Конго. Наистина ли е толкова жестоко в диамантените мини? Конго не е характерен толкова с диамантените си мини. Те имат основно промишлени диаманти. Това, което ние сме гледали като филми, не се разиграва в Конго. Кървавите диаманти не тръгват оттам. Да, не са там. Това, което може би по-интересно е да знаете, че в части на страната, например, се намират паркове, които са неописуеми по красота. Единственото място, където живее днес горили. Това горили в мъглата, което сме чели и гледали, се развива там. И което точно така може да се срещне. И районите с градовете там, в тази част, ги приравняват с Швейцария. Климат е чудесен, много е приятно, високо, планинско, зелено. Никога не става толкова студено, но никога не става и толкова топло. Интересно да знаете, че в тази част на света не е толкова безумно топло, колкото всички си представяме. И климатът е много разнообразен и дори може да бъде студено сутрин или да вали дъжд, или да има тропическите бури. Въобще много така, как да кажа, разнообразна и пъстра държава. А доколко успяват да опазят горилите, защото всички сме виждали африканските пазари с маймунско месо на тях? Това е, как да кажа така, също такъв въпрос, който е сложен да дискутира, но в тези паркове, например, направиха сондажи, намериха изключително богати залежища на петрол. Това е много страшно за горилите. Да, и имаше много филми на френската телевизия и на различни организации, за да забранят на практика експлоатацията и да не се стигне до някакъв вид сериозна дейност като промишленост в тези райони. Интересното е да се знае, че Конго е разполагала естествено с, освен природните богатства, с много широк вид естествено поради огромната си територия, два часови пояса се сменят там, различните климатични пояси, с богато разнообразие на животни, което днес не се намира. Интересно защо не се намира. Един от най-големите военни конфликти, всъщност официално се води като най-големия военен конфликт след Втората световна война, при който умират повече от 4 милиона хора в Конго, 1997-2003 година. Тогава от глад всъщност измират много хора и те изяждат основно всички животни, които имат по парковете. Слонове, маймуни, каквото може да си представите, колкото е абсурдно да ни звучи. Моля ти се, кажи нещо позитивно за финал, защото много страшно ви почна да ви звучи. Страшна държава е, интересна държава е. Това, което е много интересно е, че когато карате по пътищата кола, независимо какви са пътищата, да оставим това, небето е ниско. И облаците са пухкави, хубаво оформени и много ниско. И имате чувството, че на края на пътя може да ги достигнете. Прекрасно е. И всъщност тогава разбирате този термин, който се казва болест по Африка и че всъщност искате винаги да се връщате в Африка, виждайки това небе. Пожелавам на всички зрители да придобият болест към която и да е държава, за да се връщат и да пътуват. Много благодаря на Теодора Игнатова, почетен консул на България в Конго, която ни разказа неща, които няма как да прочетем в Google. Много ти благодаря. Благодаря ви аз. Ако искате да разберете тайните на индианците в Канада и на техните шамани, не смените канала, защото след малко ще наберем по скайпа режисьора Стилян Иванов. Режисьорът Стилян Иванов, който сега живее в Гърция, е автор на поредицата «Приказки за вярата» и създател на възродената Art TV. Здравей, Стиляне, ти си в Гърция, радвам се да те видя, но ще си говорим не за Гърция. Здравей, и аз се радвам да те видя. А за Канада, където ти беше при индианските шамани. Само при племето Кри ли беше или и при други племена?
Всъщност два пъти пътувах до Канада за мое разочарование, защото, както добре знаеш ти, мразя дългите пътувания със самолет, за разлика от тебе, което обичаш да пътуваш къде ли не. Но идеята, че ще се срещна с шаманите на две северноиндиански племена, просто така ме пребори. И в пътуванията всъщност, наистина в първи път успях да се видя с едно племе. Тикамек се казва племето. Леден кристал е шамана, който всъщност поставя основата на филма, защото с него направихме ритуала, който е с огъня и тютюна. Предполагам, че зрителите ще го видят като отказ от филма. Ние разговаряме, ще текат кадри от твоя филм «Приказка за вярата», точно да, за индианските шамани в Канада. А там ще видят и една изключително атрактивна дама, бялата вълчица. Тя има и един бял вълк, който помагаше на първия шаман. Между другото, при първата ми среща с тях, когато трябваше да оговорим какво всъщност искам, те дойдоха така облечени модерно, съвременно, пихме кафе в мол и беше много... Така, човек си с нещо не може да предположи, че това са едни хора, които са поели по духовен път и лекуват не само себе си, но и своите съплеменици, че и хора, които не са индианци, много хора, които канадци, дори хора от Европа отиват при тях, за да търсят помощ. Когато след това започнахме да разговаряме, те избраха съвсем така по-простички дрехи, казаха, че всъщност важното е не това как изглеждат. Отварям скоба да кажа защо, защото аз казвам, няма ли да си сложите пера, едва ли не. Но те казаха, не, това е било някога, вече няма нужда от тях. Важното е всъщност не човек как изглежда, това е сериозната част. Важното е какво мисли, какво чувства и какво прави. Наистина ли шаманите твърдят, че всъщност човекът се състои от четири стихии, сили, елементи и когато един е нарушен, останалите страдат? Да, всъщност бях изненадан, че тези хора, които живеят в Северна Америка, преповториха нещата, които са твърдели учителите, мъдреците, философите на изтока 5000 години назад. Индианците няма как да знаят за тези техни учения, още повече, че шаманите споделяха едно, по техните думи, хилядолетно знание. И те твърдяха, че да, ние сме съставени от четири елемента, така както твърди астрологията. Но в астрологията са събрани мислите на мъдреците на изтока. Ние свържаме в себе си земя, вода, въздух и огън. Това, което твърдат и индианците. И когато един от тези елементи отсъства или пък е прекалено засилен, то тогава се получава дисбаланс, духът и душата започват да страдат, търсят контакт с нас, по-скоро с тялото, и когато ние не можем да ги чуем, тогава заболяваме. Всъщност на физическо ниво слиза заболяването на духа и на душата, вследствие на изгубения баланс. Индианците разказаха ли ти как успяват да чуят тялото на този, който отива при тях за помощ? Не, по-скоро те съветват това. Те съветват. Да. По-скоро те съветват, че трябва всеки сам да потърси връзка с себе си. И едва тогава, когато не успее да го направи, то тогава да потърси връзката с някой лечител, учител или лекар, какво имаха предвид според тях. Когато човек се почувства неразположен, объркан, изнервен, напрегнат, под стрес или както и да го наречем, най-напред той трябва да потърси връзка с земята. Да събува обувките си, да намери парк, там място, гора, градина, планина, място, където ще има досег с пръста, с тревата, да походи, да бъде близо до дърветата, да слуша песента на птиците. Ако това не му възвърне баланса, то следващата стъпка е да потърси връзка с водата, да застане покрай течаща река, да застане в близост до морския бряг, до езеро, или пък вкъщи, просто може да застане под душа, за да водата да може да отмие от него напрежението. Тогава, когато и това не помогне, то следващата стъпка е да потърсим връзка с въздуха.
тези са дълбоките дихателни упражнения, които обаче изрично индианците подчертаха, не могат да се правят в големия град, там където е мръсно. Трябва отново да намерим някаква чиста среда, където дълбоко да вдишваме и да издишваме, като цялото ни внимание бъде съсредоточено вече не върху природата, птиците, а трябва да бъде съсредоточено вниманието върху това как вдишваме, как задържаме въздуха, как издишаме и отново, когато сме издишали, според тях трябва да останем за момента без да вдишваме въздух. Но много полезно дихателно упражнение, аз го правя откакто, нали, се срещнах с тях, дори и без да имам някакъв дискомфорт, но то наистина помага човек да подреди мислите си. И ако и това не помогне, най-накрая всъщност човек трябва да потърси стихията на огъня. В филма има един пример, но те казаха много такива. Това, което ни притеснява, това, което ни напряга, отговора на въпроса, който търсим, трябва да го напишем върху лище хартия и да изгориме това лище в пламъка на свещ или в камината, или в нарочно запален огън за целта. Тези четири стихии, те са убедени, че ще предотвратят по-нататъчното разрастване на нашия дискомфорт, дори физическо заболяване. Разбира се, пак според тях, ако човек се чувства зле и не си има някакви по-силни симптоми на физическо ниво, той трябва да потърси и помощта на лекарите, но само лекарите няма да могат да помогнат. Защото както първоначалната причина за нашето заболяване е в духовния свят и дори тогава, когато медицината започне да ни помага, ние трябва да се погрижим отговорно за духа и душата си. Ти каза няколко имена, които са, нали, не синовете на великата мечка, но да речем бялата вълчица или белия вълк. Този, който носи името белия вълк, го е получил след като е бил ухапан от вълк. Как поначало решават да си кръстят децата, така че да им отиват имената? Не, никой не решава за тяхното име. Името идва само. Така, например, леден кристал се загубва през зимата в гората, далеч от хората, далеч от цивилизацията. 3 дена в студа вече изнемогва, на прага е на бялата смърт, губи ориентир, заспива. И тогава всъщност, когато трябва едва ли не душата да се отдели от тялото и той да си отиде от видимия свят, той чува глас, който му нашепва името леден кристал. Този глас го събужда от съня му, който в една мразовита северна гора е фатален този сън. И всъщност той се събужда, тръгва след този глас и този глас го отвежда до племето му. От този момент нататък той се казва Леден кристал. А пък белия вълк дълго време е мислял, че гледа куче и му е правило впечатление, че това негово куче много странно, понякога агресивно. И веднъж всъщност той в игра с него е бил ухапан от любимото си куче. Не, че кучето имало нещо против приятеля си. И когато са изследвали раната, се установило, че всъщност това дете отглежда не куче, а вълк. И така името е дошло. Всъщност това, което ми допада в североамериканските индианци е, че те не се опитват да контролират нещата. Те смятат, че всичко, което трябва да се случи, то ни се случва, да приемаме случващото се, но все пак трябва да проявяваме някаква активност, която е по линия на това как ние се чувстваме. Да слушаме тялото си. Ако нещо ни кара да не се чувстваме добре, то всъщност ние не трябва да го правим. А индианците как предават знанието? Избират ли този, на когото да го предадат? Защото предполагам, че много знание се е изгубило през годините, докато са били в дискриминирано положение. Знанието, така както на изток, ето още една прилика с мистицизма на изтока, откривам в това, че знанието се предава от учител на ученик, но не ученика избира учителя. За разлика от европейското образование, където знаем, ние четеме какво предлага университета или дадения учител и отиваме и се записваме, кандидатстваме за негова програма при североамериканските индианци и на изток. Учителя наблюдава хората около себе си и когато забележи, че някой е готов да тръгне в пътя на духовното познание, той го кани да бъде негов ученик. Има ли някаква мистика, защото така както го разказваш е изключително логично. Тяхното знание, тяхното учение е свързано с природата и много логично, просто най-близкото до ума при техния начин на живот. Къде изчезва мистиката, къде изчезва това тайно вълшебство? Всъщност мистика няма. Мистиката е тогава, когато ние не можем да си обясним с познати инструментариум нещата, които се случват. Всичко от това, което ни съпътства в живота, има своето обяснение. Дали ние можем да си го обясним сега,
това е друг въпрос. Но както не можем да си обясним феномените, като Ванга, например, това, че ние не можем да си ги обясним, не означава, че те не съществуват. Така че не можем да си обясним логично мистиката на индианците и на изтока, не значи, че тя не съществува. Ние обличаме в една такава недоизказаност, в някаква приказност, като едва ли не съзнанието ни го става за после, за някой друг път, ние да си обясниме това, което става. Лично аз, като режисьор, съм любител на мистиката, защото мистиката дава възможност на нас, разказвачите на истории, да придадем приказност, да измислим художествени образи, чрез които художествени образи да направим по-близко знанието до широк кръг от хора. А полетя ли те там някакво чудо, което да остане в сърцето ти? Нещо, което е толкова необяснимо за един логичен, съвременен човек? Най-големото чудо беше споделеното знание. Това, което казваха хората в Северна Америка, в Канада, е същото, което чувах да казват хора в Близкия изток и Индия. Наистина има една универсална истина за смисъла на човешкия живот, за него, за това, че ние се прераждаме, за да се учим. Идеята за прераждането се оказва една универсална идея в целия свят и само един непредубеден изследовател или по-скоро разказвач на истории може да стигне до нея, защото никъде, поне в литературата, която съм чел, не бях срещал тази тема, разработена така, че индианците вярват в прераждането. А всъщност оказва се, че и в двете племена, и мъжете, и жените шамани, казаха, че да, ние се прераждаме, но не с физическите си тела, ние се прераждаме с нашите емоционални, мисловни и духовни тела, това, което твърдат и на изток. И изтока, и запада, далечния изток и далечния запад дори, нали, те твърдят, че смисъл на човек да бъде тук и сега е да изучи и опознае себе си, както и да научи някакъв нов урок, който урок ще му трябва за после, за другия, за истинския живот. Този живот, който ние европейците или хората с европейско мислене наричаме смърт и толкова много се плашим от него. Ти се занимаваш с една вечна наука, която също е общочовешка, астрологията. Кажи ни, моля ти се, какво казва астрологията по въпроса кога ще пътуваме отново? Астрологията казва, че ние можем да пътуваме по всяко време, никой не ни е спрял, спират ни нашите мисли, нашите страхове, нашата невъзможност да се преборим за правото си за пътуване. Ето сега, например, ти съвсем наскоро се върна от едно пътуване в Турция. Аз, откакто съществува тази епидемия, всъщност пътувам толкова, колкото пътувах и предните години. Турция, Гърция, там където имам работа. Наистина, ако човек пътува просто за да може да застане пред една голяма шведска маса и да се опита да изяде света чрез нея, мисля, че тези неща останаха в миналото. Защо? Защото това не е по вкуса на Водолея. Живеем вече в ерата на Водолея. Водолея ще подкрепя всяко наше пътуване тогава, когато то е свързано с нашето израстване, не на килограми, а нашето духовно израстване. Да се върнем отново на индианците. Те остават ли в своите племена и изобщо как се отнасят към хората, които отиват да живеят в големия град, напускат племето, търсят някакъв друг живот, който не е характерен за тяхната душевност? Приемат го като индивидуален път на този човек, защото смятат, че ако някой има потребността да направи нещо, то значи той се е родил, за да направи това. Допада ми това, че те всъщност подкрепят другия. Те не го получават, не му забраняват, не му налагат някакви наказания, а всъщност правят това, което всички ние хората трябва да правим помежду си. Да се подкрепяме. Толерантност ли се научи от тях или просто потвърди вече една максима, която е зрела в теб? Аз мисля, че толерантност е това, което трябва да притежават всички разказвачи на истории, пък било то режисьори или журналисти, защото професията се дискредитира тогава, когато не сме толерантни към това, което подхождаме, това, за което ще разкажем. Ние трябва да бъдем непредубедени и без предразсъдъци, когато тръгваме за среща с някакво събитие или с някакъв човек, което, разбира се, че от само себе си предполага толерантност. Ти много обичаш животните, а пък индианците кри
използват хъскитата за транспорт. Даже има световно първенство по управление на шейна с хъски. Смяташ ли, че това е някакво нарушение на правата на кучетата? Аз не видях в двете племена, в които ходих, не видях някакви състезания с животни. Натъкнах се на следния факт, че когато трябва да убият едно животно, за да се нахранят с него, те всъщност изпълняват цял ритуал в съвремието, в наши дни. Те се молят на духа на природата да бъде с духа на животното, което те ще убият. Искат прошка от животното за това, че ще го убият, за да могат да се нахранят с него. Между другото, ядат изключително, хранят се изключително икономично. Нали, няма някакъв така, човек да не си помисли, че преяждат, тъй като те живеят в резервати, ограничени територии, където наистина могат да имат много животни, но когато трябва да убият едно животно, те подхождат с уважение към него. Може би това е един много красив финал за нашия разговор. Да изпитваме уважение не само към себе си, към хората, ами и към животните. Вие гледахте Друмомания, предаването за пътешествие по единствената здравна телевизия Кот Хелт с мен Магдалена Гигова. Това е предаването, с което можете да пътувате при каквито и да е обстоятелства. Ако ви е било интересно, нека бъдем заедно и другата събота от 17 часа. Следете и повторенията.